Искам да мия чини. Какво? Какъв е проблема? Тя не ми позволява. Майка ти не ти позволява да миеш чиниите. Да, Не мога да повярвам. просто кажи. Моля те, Арци да мие чини. Ама я ти кажи по-добре. Кажи, мамо, моля те, искам да мия чини. Мамо, моля те да мие чини. Защо искаш да ми изчини? Да са чисти. Да ми се похвалите. Ще те похвалиме, айде, отивай. Виж как изглеждат така сърца. Ето ти чини за миене. Абе, къде да ви хора?